Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 Single Player и е време за едно модче, което много ще ви хареса. Веднага сте видяли от заглавието и от курицата. Днес ще бъдем дракон. Така, първо искам да ви кажа, че може да се сетя, може да не се сетя. Дай Боже да се сетя да сложа линк в описанието да си изтеглите този мод. Така, цъкаме Ctrl N и както виждате имаме Dragons 5. Цъкаме. Старт Dragon Invasion. Holy crap! Така, първо започка да идват дракони, които виждате, отнемат човешки животи, гърмят, взривяват. Че дракони на мен, моля ми направя. Oh, holy shit! Fuck! Хвана ме! Fuck! Бързо! О, добре! Спасих се! Пусти ме! Fuck you! Моля да ги убия! Уно моменто! Моля да убия драконите! Не ми лъха огън, бе! Издава звуци на чайка! Е, това е! Ноп! Леле, стреляме! Фак! Холи фак! Мале, какво направих? Това е апокалипсис! Стоп! Спри! Пусти ме, бе! Пусти ме! Време да станем и ние, драконче! О, играта крашна. Ужас! Добре, веднага се завръщаме. Да се надяваме. Become the badass dragon, become normal player, spawn a puppy dragon ally. Така, нека бъде ally. Защо не го спаунва? А, ето го! Ally! Hello, брат! Ха, вече е добро. Като е алай, е добро, ако някой не знае. Да го махнем, освен това мога да спаунаме Badass Enemy, Spawn Puppy Dragon Enemy, Badass Dragon Ally, я да го видиме. Ally disappeared. Къде си, брат? А, защо графиката е бъгнала? Защо ми го показва като ужас, добре. Тия са бъгнали. Бъгнали се, яваме дали ние ще бъгнем. Не, ние не сме бъгнали. Ние сме с истински дракон. И чакайте, как мога да покажа отпред? Фак, не мога да го покажа отпред. Защо не мога? Спри да бълваш огън, бе! Не мога да смена на third person. Как мога да кацна? Време за изтребление! Освен това, може да хващаме хора, момент, и да ги убиваме. Момент само да се направим Never Wanted. Това е много як моб! Мога да бъде голям дракон, но ако искате мога да го разгледаме в друг клип. Ако този клип събере над 500 лайка, ви гарантирам, че ще гледате и големия дракон, не само малкия. Така че всичко зависи от вас, хора. Ай, спуста го, фак! Уху! Ела! Come here, bitch! Come here! Сега ще умреш, фара! Мале, какво стара, ако намери ония балуна? Тук що го видях. Това ще бъде мега яко. Пръскай огън. Нищо. Хо-хо! Гръмнахме го! Мога ли да бъда във водата, дракон? Воден дракон. Освен това, може да... Чакай, брат, спри да бълваш огън. Спри да бълваш огън. Трябва да стреля... Holy shit, пак крашна. Така, бързо се връщаме. И нека станем апапи дракон. Добре, помисли, че пак крашни направя шаг да изкърпа всичко. Освен като хванете човек... Освен да го хващате, можете и да го ядете.
Само че... Защо при мен яденето не става, брат? Просто... Защо не иска да го изяде? Брат, умри просто. Какво да ти кажа, умри. Може да сменяте атаката. Fire. Имате огнени топки. Може да си играете на... Оцели колата или каквото искате. Просто може да се целите някъде. Да речем просто в хора. Бум! А, как не оцелих, бе? То минава през нея! Да, бе, ще заминава то. Просто може да си къпите каквото си поискате. Направо да си прецакате дракона от стреляне. И освен това имате и с крилете. Wing slash. Е, сега гледайте. Хуу! Хуу! Коли мога ли да обръщам така? Я да ви ме. Не. А, мога да ги бутам. Това е мега яко. Мога ли да хвана кола? Не, не мога да хвана кола за жалост. Стърът ма! Не, ще убия дракона! Спри да пищиш, ти идваш с мен в ада. Сега ще те потопим! Holy fuck! Изгубихме те! Спокойно! Връщам се! Мога да вляза в тази тръба? Я само да видя. Май мога да вляза. Не. Запушено е. Но... Огън под водата! Ето ба е! Аааа, това е мега яко! Освен това фаерболс под водата. Абе, защо обаче толкова ми се засилва? Аз не цъкам нищо, хора. То ми се засилва само. Аз като стрелям, то се засилва само. Вау. Иначе дракон е изключително бърз и мога да го използвате като много лесен транспорт. Единственият проблем, както видяхте, е, че играта крашва. Уу, ако му вляза в перките, ако му вляза в перките! Е, нищо. Мале, това е мега мощно. Моля, излим такъв самолет. Не, ами такъв кацащ! Или той излитащ? Никой не знае. Кацащ. Умри, бе! О, май гад! Ние сме най-лошия дракон ever! О, да! Това ми харесва! Не знам, хора, мисля, че молът е мега як и си заслужава да бъде тестван абсолютно всеки от вас, който разполага с GTA и може да подкара това чудо. Та... Всеки, който иска, ще сложа линк в описанието, както казах в началото, само се надявам да не забравя, защото, знаете, при мен се случва много често да забравя, така че надявам се този път да не забравя и хората, които имат желание да го пробват, в момента са по инерция и само с мишката завивам, това е много яко. Та, ако искате да гледате и големия дракон, този клип трябва да събере над 500 харесвания и веднага, щом имам възможност, снима на големия дракон. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Оставете по един коментар с мнение за клипа и освен това може да се абонирате за моят канал, за да ме следите за бъдещи клипове. И бай-бай!